Той е невероятен, както и светът му. Невероятният свят на Гъмбъл следва. Скоро по Cartoon Network. Това е Майк, а това е магическият му комикс за един супергерой. Заедно те водят битки с епични измерения. В новата поредица Hero Inside. Скоро по Cartoon Network. Рекламна пауза. С Главо поръчваш като... Край на рекламната пауза. Край реката. Един специален сезон е във вихъра си. Има сняг! Има сняг! Обидят снежна вакансия! Внимавайте! Киша! Великан с крема в лоза! Зимният сезон е много по-забавен с приятелите ни от поречието. Затова играйте с хлапетата от край реката всеки ден от 16:55 по Cartoon Network.